Той се казва Петър Лилов, но е известен в Шумен като Чочо Секс, 22. Здравей! Здрасти. Виждам, че си притеснен, не искам да си мислиш, че ние сме лоши хора. Ти си показал пред паметника на Левски неприличен жест. Да. Обясни ми защо го направи. Бюст на Левски е било. Защо го направи? Смисъл такъв, аз учих в вечерно училище в Васил Левски, в град Шумен. И там има паметник си? Да. Пред училище? В училището самото вътре. Да, вътре. Излязахме навънка да пушим цигари с мой приятел. Само, в смисъл, изведнъж стана то. Не съм мислил предварително да се снимам, че да стана известен някакви такива неща. Казах на моя приятел, искам да се снимам. С Левски? Да. С паметника? Да. Снимах се. Не знам, що те средни пръсти показах. Смисъл такъв, че... Аз това те питам защо, а ти ми кажеш не знам. Стана изведнъж, всичко стана. Не съм го мислил това нещо и се снимах. Тъй като после се прибрахме вкъщи, исках да вкарам моите снимки с приятелката ми. Обаче в самия ми телефон имаше и тая снимка. И тя влезе и тя? И тя влезе. Публикува ги всички? Така, аз не видях снимката, че е във Фейсбук. Да. Публикувана. И започнаха мои приятели да ми пишат. Тъй като вече аз разбрах, че тя е вече влязала. За 6 секунди, няма минута. Да. Тази снимка, където е влязала във Фейсбук. Тя вече е изпратена по всички страници във Фейсбук, навсякъде. Да. Аз изтрих самата снимка. Вече беше късно. Това, че... И защо пак не отговори на въпроса? Този порив. Пише Васил Левски. Виждам, тя снимката е много лоша, сигурно зрителите няма виждат, но това е бюст на Левски, това е в училище явно, защото така се казва училището. Има година на раждане, годината на обесването на Левски и ти лява ръка. Защо лява ръка? В смисъл? Защо бе? Защо? Защо? Исках по някакъв си начин... Не че да се изгавря, ами да стана известен. Моля? Да стана известен. Да станеш известен? Да. Как така ще станеш известен, като покажеш... Не осъзнавах, че това нещо ще стане те. Даже не знаех, че даже ще ме съдят. Затова ми даха една година пробация и полезен труд 320 часа. Знам, това ще го кажем. Те хората питат дали си понесъл наказанието. Да, той си е понесъл наказанието. Ама, значи има умисъл тук, за да стане известен, значи не е баш случайно така от само себе си. Ти си решил, че направиш впечатление на някого, нали? Да, обаче лошо впечатление. Чакай, на кого бихме могли да направим впечатление, ако покажем среден пръст на Левски? На кого? Помисли. За коя публика подготви тази снимка? Не съм подготвил тази снимка за публиката. Смисъл такъв, че вкарах така, но не че да се подиграе с цяла България. То наистина сега в момента всеки той си го мисли, че се подиграва на цяла България. Аз затова съм дошъл в това предаване, да се извиня, да разберат всички, че това не е нарочно. Ще имаш тази възможност, но това нарочно означава, аз това ти казвам, умисъл означава нарочно на български. Значи, ти отиваш там, снимаш се, после си запазваш тази снимка, ня изтриваш, не си пиян. Да, в смисъл такъв, аз тази снимка не съм я вкарал нарочно във Фейсбук. Даже аз не исках да я вкарам. Случайно всичко стана. Противоречиш си, ти кажа, че искаш да